Здравейте, прекрасни и велики българи! Еми да, обаче не сме. Искам да ви кажа една история от вчера. Видях се с двама познати гърци. Значи ние българите сме единствените хора, които сме протестирали над 100 дни срещу някой, без абсолютно никакъв резултат. Как така няма да си отиде? Просто щяхме да затворим всичко. Държавата щяхме да затворим, така ми казва. И горе-долу така ми говорят и други хора. Сърби, румънци, италианци, испанци. Каква е разликата ли? Разликата е, че не действаме. Защото действието започва от нас самите, отвътре. Така започва промяната. Аз съм тръгнал да мисля някакъв ретрит за действие. Какво мисля, то никой не действа. Но за това не са виновни тези там. А ние самите. Докато основната реплика е една и съща, какво да става едно и също и няма как да стане. Защото като при теб става едно и също, и в България ще става едно и също. Действие, действие, действие. За теб самия. Нови действия водят до нов мироглед. Ново осъзнаване. И вече нещата, които приемаш или не, се променят. Отстояваш себе си. Това видео няма политическа насоченост, а просто е призив да се събудим. Да действаме, да се променим и да бъдем великите българи, които сме били преди. Защото в момента не сме.